Здравейте, аз съм Бенифиус и днес ще си говорим как да подобрим представянето си за Уикенд Лигата, като това са универсални съвети, които са работили и в предните FIFA, ще работят според мен и за напред. Нищо, че вече е в края сме на тази, затова го и правя, тъй като може да се, тези съвети могат да се ползват и за FIFA 21. Какво имам предвид? Някой ще си каже, бе, толкова прави такова видео, ами правя, смисъл съм голото антраш, някакво се лъжа. Дори по някакъв път, когато завърша 20, не съм ги заслужавал реално погледнато. Играта малко малко подпрява, за което ще обясна по-нататък. Как може би играта може да ви подпре или да ви среже. Затова споделям моя експириенс и може би на някой ще му помогне, може някой да не е чул нещо такова. По принцип такива неща по-рядко се споделят от по-скилните играчи. Това аз съм го научил от гледане на други клипове, от мой личен експириенс и така нататък. Така че започваме с няколко съвета как да подобрим представянето си в Уикенд Лигата. Първи съвет в как да подобрите представянето си в Уикенд Лигата за мен е избора на екипи. Задължително. Аз играя задължително с черен и бял екип, за да мога максимално ясно да различавам моите играчи от противниковите. Защото по някой път, ако забравите, и задължително, да, казвам как, ако забравяте, не забравяйте да си използвате дефолт екипа за госта или за домакина, зависимо от вие какъв сте. Противникове играйте с вашите, противника трябва да го направите да играе с вашия втори екип. Защото по някой път се бъгва или дава еднакви екипи, или ако играете с титулярни бели, особено някои от по-новите, които са релизнати, има някакъв бъг, където примерно има лилави гащички, леко някаква шарка и не го зачита като бял екип. И ви дава два бели екипа и вие се чуете, на мен се случи един път, бих на дуспи, това беше най-жалкият матч, който съм играл някога. Човек толкова много ме нахрани, пратих му снимка, той продължи да ме храни, в смисъл бяха буквално еднакви екипи, опитвам се да си подам на защитника, обаче подам на него играч. Беше адски ужасно. Успях да го бия буквално с двата си удара във вратата му. И то в продължение свършихме 0 на 0, нямах, мисля, че дори нямах удар, беше отвратително, беше ме срам от сесио, нямах какво да направя. Разбирате ли, просто матчът им беше супер важен. Без него нямаше мога да направя 23. Тъй като ако бях загубил, нямаше да се бора за 23. Беше в много такъв матч, където нямах право да губа матчове. Такъв период. Забърх си там дробе, както и да е, стигнах 2 удара, 2 на 2, бихме дуспи, бих излъгал го на дуспи. Буквално го излъгах на дуспи, но много късмет, много нещо. Екипите, това е много важно нещо, хора. Не забравяйте шибаните екипи. Защото те изплате могат да ви решат матч. Ако сте еднакви екипи, става им много трудно. Колкото и добър да сте играч, ще се озорите. Ако опонент играе приблизително колкото вас, става адски по-трудно. Така че екипите е едно от нещата. Преминаваме към следващото. Следващият ми съвет към вас е за домакин или гост да играете. По принцип домакина се води, че уж върви малко по-добре, по-добра връзка и така нататък. Доста от протата от едно време играят главно домакини и изчакват, имат някакво си помежду си някакво разбиране. Преди се разбираха по екипите, точно затова и EA вкара да не може да виждате по принцип на противника екипите, когато влизате в матч. А така се избягваха по-голяма част от професионалните играчи. Имаха си някакво изчакване, примерно някакъв професионален играч като гост влиза, но те си изчакват някакви определени секунди, това някакво разбиране помежду си, между тях беше. Така че имаше някакви трикове. Едно време така се избягваха повечето прота и вие можете да избегнете като играете домакини. Да ви се падне по-така нескилнат играч, така се води. Да ви кажа, тази година горе-долу работи. Не е напълно, но да кажем работи достатъчно. Така че трябва да решите как да го правите, защото повечето по-кежил играчи правят следното. Директно влизаме, натискаме хикс и чакаш и почва се нервиш или директно влизаш, то не натиска и почва да се бият. Окей, нали? Няма проблем. Решете си, може би за мен ще е по-добре да играете
домакин. На този етап на играта вече не съм напълно убеден какво е, работи и какво не, така че си преценете сами. Започваме, по-точно продължаваме с следващия съвет, който мога да ви дам. Следващия съвет, който мога да ви дам, е броя на мачовете, които да играете. Трябва да изберете, по-точно да разберете, след колко мача получавате brain damage в играта или започвате да играете през главата си. Това е много важно, особено когато играете Weekend League. В смисъл, ако играете Division Rivals, сета. Играйте приятелски мачове, сета. Но, играете ли Weekend League, всеки матч е важен. Трябва да го разберете това. Всеки един матч е важен. Защото не знаете с течение на следващите матчове, следващите матчове, какво ще се случи. Може да влезете в серия в много победи, може да влезете в серия в много загуби, гоните ранг, гоните все пак някакво лично постижение, удовлетворение и така нататък. Но след тук всеки определен матч брой, вие започвате да давате все по-малко от себе си. В смисъл, не сте толкова съсредоточени, измарят се, все пак трябва да се изтъдите, тъй като многото мачове натоварят и очите ви, тъй като играта е доста динамична. Гледайте, човече, трябва да следите много работи, напрягате се, играта е... Абе, играта ви кара да псувате, да ударяте, да... Каквото и да е. Играта ви подлодява. Така че не трябва да изпадате в някакви такива ситуации. Усетите ли това нещо, трябва да спрете. Другото, което е, трябва да разберете ли сте, както ви казах, в 5, 10, 15 мача може да изкарате. 30 мача аз лично няма да мога да изкарам, не съм професионален играч. А е, дори повече професионални играчи рядко са на път да си изиграят цялата лига наведнъж, тъй като си е изключително натоварване хора. Изключително физическо и психическо натоварване. Повярвате ми, това е игра на нерви тук. Особено след, може би, първия играч, който започва си подава А на лево, А на десно, А на вратара. Айде вика там да си направим едно кафенце, едно бърбеки там на ъговия, няма бързам да те атакувам. Ще ти изчакам да се изтеглиш, ще ти вкарам и тъп гой, после ще разигравам цял матч, защото ми се случва от 15-та минута, още ми го правят, направо превъртиш. Така че трябва да намерите максималния брой мачо, които може да изиграете преди да почнете да играете през главата си. Много е важно това. Защото започвате да губите мачове, започвате да играете по-слабо това, което можете и мачо, които по принцип, ако сте по-спокойни, бихте могли да спечелите, ще ги загубите. Има, нали, може би няма да ги загубите всичките, но имате доста голям процент шанс да ги загубите. Така, продължаваме към следващия съвет. Така, следващия съвет, или по-точно тук, ще бъдат два комбинирани съвета. Един е, когато загубите матч, не бързайте веднага да влизате в следващия, защото малко или много сте доста. Особено ако сте паднали по някакъв отвратителен начин. Ако сте падали по някакъв отвратителен начин, някакви предсака по най-тъпия възможен начин, нервия през целия матч, станете, разходете се 2-3 минути, пийте вода или там някаква напитка, поговорете с някой, ударете нещо. Мисъл, не чупете къща или, примерно, ако имате жена, приятелка, не ги ударите тях. Мисъл, изи. Просто трябва да се успокоите, да се съберете мисловната дейност, да релакснете, както се казва. И да започнете към следващия отвратителен геймплей матч на FIFA 20. Нали, изи спокойно и шута щупа при първото тъпо нещо в играта. Трябва да се научите да не блъскате толкова много, да ако пък чупите, да се опитате да не чупите, защото повярвайте ми, тая игра не заслужава всички щупени джойстици, всички щупени стъкла, бюра, чаши, крясъци. И каквото и да е. Не си мисля, че аз не кръща и не блъскам, повярвайте ми. Това е основната причина, която прямо гледам да не си стривам мачо и така нататък. Защото аз също, макар съм на 31, почти не си спомням, нали, на други игри, като по-малко съм крещял и така нататък, но изключително рядко, а тука, повярвайте ми, тука много по-често става, както и да е. Така че трябва да запазим самообладание. Другото, което е, когато падате или играта не върви, трябва да имате план А, Б, С, Д, Е, каквото и да е. Трябва да имате няколко варианта на игра.
Не мога да разчитате примерно само през центъра, само през крилата, трябва да имате някакви комбинации. Трябва да сменяте тактика. Ако видите, че тактиката нищо ви... Абе, не върви работа с тази тактика. Трябва да имате някаква друга тактика. Уха, пуваме. Така, явно тук нещо съм се дразнили с топичага. Трябва да имате. Точно тук влиза работа с Dynamic Tactics. Това е когато лесно с едното превключване на кръстачката наляво надясно сменяте тактика. Това е много важно да го имате. Не да просто натискате пауза и да чакате да излезе топката и си препратите първа. Няма да ви, по някакъв път мога да не ви стигне времето. Така че моля ви хора, използвайте Dynamic Tactics. Това страшно много помага. Някои хора могат да не се усетят, че сменили тактиката. Трябва да имате тактика за атака, когато изоставате, тактика за защита. Нормална тактика, с която да започнете, с която ви е комфортно. И гледайте да не излизат все пак от зоната си на комфорт с схемите. Хубаво е да знаете една-две, които да ги до някакво добро ниво да ги употребявате, в смисъл да ги използвате и така нататък. Така че това са два от много важни съвета, с които да може да се връщате в матча. Трябва да пазите самообладание. Изнервите ли се, доста ли супер много, опонентът вече има много голям превес. Така, преминавам към следващия съвет, който мога да ви дам. Следващият ми съвет е следния. Значи не ръшвайте. Аз ръшвам. Това ми е най-големия проблем в тъпата игра. Аз обичам да играя бърз, динамичен футбол. Използвам много малка... много малък набор от финтове. Не съм от най-техничните играчи. Обичам да игра на едно. Това е адски грешно, хора. Адски грешно. Да, на мен ми помага, но... Това не означава, че ще помогне на вас. На мен ми помага, но колкото ми помага, толкова ми вреди. Така че, хора, не ръшвайте. Естествено, по някой път може да забързате, когато видите, че ви се отдава възможно. Като цяло гледате да играете малко по-предпазливо, малко по-насигурно, малко по-бавно от това, което примерно виждате като геймплей, защото бъркате много, страшно много пасове. Доказваме, че тази година, колкото повече притежаваш топката, толкова повече дразниш опонента, толкова по-малко шансове има той да ти вкара гол. Естествено има случаи, в които изпускате, бъркате два паса и резултата свършва 2-0 за противника, но това е вече скриптинг. Както и да е. Другото, което е, мога да ви дам като съвет, е да ползвате всичко. В смисъл, както виждате и сте се убедили до сега, ще важи това, всичкото важи за следващата FIFA, повярайте ми. Вярвам, че няма да е по-различно от тази, за съжаление. Нищо, че кажа, че е Next Gen и някакви такива тъпоти. Next Gen ще бъде, когато преминем изцяло на PlayStation 5. Може би от 2022-2023 FIFA. Дори да направят Next Gen, няма да е смисъл, от който да става за PlayStation 5, PlayStation 4, както и да е. Поне още една или две години ще играме много тъпа игра. И най-вероятно и сървърите няма да бъдат оправени. И накрая ще кажат, ей хора, PlayStation 5, минете изцяло на PlayStation 5, оправили сме сървърите, всичко е невероятно. Окей. Добре, окей, почва. Купувам си една тегла, два кредити и си купувам PlayStation 5. Да, бе. Така, внимавайте какво си пожелавате, като играете, защото и матчмейкинга е много важен. Така че не ръшвайте и ползвайте всеки възможен атрибут. Значи гол от аут линия, гол от не знам си къде, бъга в пряк свободен, бъга от там еди какво си, къс корнер, дълъг корнер, бъга в корнер, бъга в пряк свободен, ходене на флагчето, ходене зад флагчето, ходене в мола, бейтване, че ще спите с майка му на опонента. Каквото искате правете. Пишете му, спамете го, служете си приложение на телефона и почнете му, пишете, барем да се излъжи да го дискректне, ако го водите, защото ако 0-0 не го зачита. Пишете му, дръзнете го, както можете. Шишкайте там, плувайте, банери, манери, ти си господ, той не еди, какво си. Правете каквото искате. Позволено е всичко в Foot Champion. По дяволите, на вас ви го правят. Да, след петия път и вие почвате да го правите, както и аз. Аз по принцип не оставам селебрейшен и такива работи. Единствено ако на мен са ми го оставили, тогава почвам, но всичко е позволено.
Мене ме дразни, защото искам да играем 30 мача, голям човек съм, нямам толкова време, не искам да отделям толкова време и така нататък. Така че хора, всичко е позволено. Всичко по дяволите е позволено в тази игра. Използвайте го, колкото и да е гадно. Позволят ли ви, правете го по дяволите. Правете го, дразнете ги и така. Следващия съвет. Става въпрос за матчмейкинг и скриптинг. Матчмейкингът е 15+, доколкото знам, когато играете. Примерно сте 5-0, можете да играете 4-0, който е 20-0, има 5 плейсмент матч, които по някакъв път не работят правилно, тъй като заради различното време, което вие почнете. Та, какво ще ви кажа за матчмейкинга? Ако усетите, че сте в някаква гадна серия, примерно 2-3-4 загуби, и продължава да дава много силни опоненти, излизате ли от мачовете? Довършвате ли ги до край? Защото е доказано това нещо. Не трябва да излизате от матча, когато играете. Трябва да изиграете 30 по принцип. В смисъл, ако не гоните някакъв огромен ранг, ако гоните максимума, защото по принцип се определя така моментната форма от 5 мача. Да кажем, вие сте 5 победи, 5 поредни победи, към сте 10-0. Падай си играш, който е примерно 20-0, 25-0, 10-0, 5-0, както и да е. Бие ви. Но вие излизате от матча преди той да е свършил. В смисъл речи, куитвате. А моментата и форма продължава да бъде 5-0, а не 5-1. Виждате, вие си получавате загубата моментната форма и ви матчва с играч, който е отново с 5 победи поредни. Така че трябва да се замислите за това, много помага. Преди не го правих и страдах много, но откакто го правя, наистина. Макар че ми се е случило да правя това на от Weekend League, една от типичните ми 20-ки, които направих. Бях 9 поредни загуби. Бях 12-1 и станах 12-10, след което взех... Да, 12-10. След което взех 8 поредни матча. Така че тук има един фактор, където играта ви помага. Понякога път играта ще ви добута до някакъв ранг. Когато, също така, когато ви останат мачове, хубаво е, нали, тук комьюнитито го правим, да си давате смисъл победите, оставащите мачове. Да кажем, сте 17 победи и имате 2 мача, нямате шанс за 20, давате си 2-те победи. Примерно ли решавате, че няма да играете повече, стигате 17, имате, дори да имате 13 мача, решавате, няма да играе повече майната му, без това е шити геймплея. Ще си дам победите. Да, окей, това е готино, но просто искам да го знаете като това, когато искате да гоните някакво ниво. Искате да стигнете по-нагоре, че поняко и не сте достатъчно добър играч, играта ви категоризира. Мисля, че почти е доказано, има някакви клипове, които в момента не мога да имаме да ви покажа. Плюс това те са и на някакви други хора, които няма как да ги споделям от според мене. Така че там е доказано, че играта ви категоризира в някакъв ранг и трябва да надскачате себе си, за да дигате ранга. Нали, смисъл, дигате скила си и така нататък. Ако ще правите редовно 17, играта ще... дори да натренете малко по-лоша серия, нали, ако не тренете някаква вау серия, нали, тотално гадна серия, ще се опита да ви добута до ранга, който сте си. Така че трябва да внимавате, трябва да се съобразявате с тия неща и да се мъчите да играете. Усетите ли, че има нещо кофти, понякога път спирайте. Понякога спирате, като сте в лоша серия, затворете FIFA-та, отворете на ново сено да ви свържи към може би някой друг сървър или починете там 15-20, половин час, 1 час, прожете по-късно. Защото влезете в черна серия, става много гадно. Последни 3 съвета ви давам, които ще бъдат на едно. Първият съвет е времето, което играете. Мисля, часа не е бройката във време, което ще отделите, 1, 2, 3, 4 часа ли ще играете на ден. Трябва да намерите кога при вас, защото не при всеки човек е, да кажем, сядам в 5 часа следобед и ги размазвам. Не при всеки работи. Това ви важи, това се включва вашия интернет. Трябва да видите кога имате най-малко дилей, усещате поне, дали ще играете през нощта, дали ще играете през деня. Естествено, това вече зависи от вашата възможност, нали. Има големи хора, които работят, имат хора, които имат деца. Има малки деца, които не ги допускат да играят късно вечер и така нататък. Но ако разполагате с необходимото време,
трябва да разберете от тестване в кое часово време е най-комфортно да играете уикенд лигата. Кога ще имате най-хубавата връзка, кога няма да ви прекъсват. Защото дори по някакъв път най-малкото разсейване може да доведе до проблеми. Та, това е. Второто нещо, което бих могъл да ви кажа, е връзката. Как връзвате конзолата си. Дали играете през Wi-Fi или на кабел. Играйте на кабел. Много по-добра връзка, много по-стабилна. По-малко дилей. Другото, което мога да ви кажа, от личен опит, тъй като в момента ползвам монитор, е, някой ще каже, абе, това е разликата между монитор и телевизор. Ами, с прости думи ще ви кажа следното. Монитор, по-малко дилей, телевизор. Монитор, телевизор. Колкото и скъп телевизор да ползвате, колкото е по-голям телевизор, толкова по-голям дилей имат, защото имате респонс тайм. Съмнявам се, почти всички да имате супер скъпи телевизори и така нататък. А и дори да имате, няма как доказано, почти няма как да догонат респонс тайма на един монитор. Аз ползвам по тези BenQ, мисля тези, които ги ползваха на турнирите. Супер доволен съм. Смисъл, може да си вземете някакъв друг. Дори монитор за 100 лева, който е с 2 милисекунди опреснение, тъй като ние не можем да ползваме едната милисекунда на конзолата. Защото ние не можем да подкараме 144 МГц. Така че респонс тайм е много важен. Колкото е по-голям телевизорът, толкова по-голям респонс тайм също имат. Заради обработката. Така че хора, по някой път не само сървъра, не само дилей от сървърите може да ви накаже да загубите мача. По някой път е и от това, че играете от телевизор. Естествено, комфортно е. Когато играете фън за фън, не играете Weekend League или нещо, събирате с приятели, естествено играете на телевизора. Но ако гоните някакви резултати, искате да подобрите играта си, мога да ви кажа, че по някой път ви дига ви ранга. Подявалите. При мен точно това се получи. Аз в началото правих 20 на узор, купих си монитора, почнах да правя 2 месеца и половина 22 победи. Накрая взех и елит. Но и ми оставаха мачове, в смисъл не правих просто 22 да няма мачове, а ми оставаха, примерно правя 22 и ми оставаха 4-5 мача. Което за голд траш като мене беше адски много. Дава ти самочувствие. Така че, поне за мен лично, няма какво да бие монитора за FIFA. Няма какво да го бие този монитор. Който и да е монитор фактически. Аз използвам мини, че е около 21 инча, ако не се лъжа. Така че не използвате пък и много голям монитор. 21 инча, тъй като трябва да сте по-близко да може да гледате всичко. Това е от мене. От това видео става малко дълго. Надявам се да ви е харесало. Ще продължа да правя, надявам се, за новата FIFA, ако имам достатъчно време, да правя някакви такива подобни неща. Съответно да дигне нивото и да са ни малко по-авторитетни видеята по този начин. Така че надявам се да ви хареса, пак го казвам. Абонирайте се, дайте лайкче. Дайте някакъв коментар. И така, до нови срещи, аз съм Бенифиус. Чао, чао.